Здравей, мой млад затъпяш народ, аз съм Наско Диетос и това е... Де аз знам кой епизод на Minecraft Mega Survival Яновски на крава! Кажи... Да, аз съм тук между другото, ама той не може да се усети, някакви ще слизаме под земята малко. Да, помените ме, много съм печен. Ние нямаме никаква храна, къде ще слизаме под земята, аз имам една... Аз имам... Абе, в честа за храна има 4 пилешкове, аз взех другото 4. Виж аз кой имам! Всичките ми го фърли. Виж аз кой имам! Да, и хляб и пиле. Окей. Okay. Аре. Да, аз между другото направих текшер пак, който го иска, мога да му го дам. Да. HD е, но... Препоръчвам ви го! HD е, но не може да снимате на него. Защото... Аз мога! Ще ви... Да, не, ти може, защото компът е силен. HD и тогава ще ви лаги... Аааа! Не, но сърце, защо ме избута, бе? Не съм те избутала. Добре, не, аз сам се бутах, няма кой кога. Трябва да обвиня се... Мести. Все пак... Ааа, и аз спих между другото. Няма копа, бе. Добре, няма значение. Пих нести за закуска, мата пака. Чу ли как ми звъни телефона, бе? А? Чули как ми звъниш телефона? На тая, дед ме е окей. Да. Много яка песен, много ме кеф. А, такова... Здравей. Не бе, не бе. Сега ще да ровим по земята. Мога да търсим нещо. Ако има нещо, аз ще го клопам с Fortune Hill. И аз съм Fortune Hill, и то Fortune 3. Бати, колко се развихме, бате, тука за хипер малко епизоди. Това е 8 или 9 епизод, пак ние бати с Fortune Кирки. Вау! Чо сте Fortune Кирк, си я не виж мината и уралда! А, сега това ми го стои. Чай, той за тебе... Първи левел, няма да стане. Еми, аз съм нулев! И аз съм нулев. Добре, изкопай ви. Добре, аз отивам, като се верем още е редство, бате, мога да отидем и да го фърлим в лавата, защото на мен лично... Що надам, ме? Що надам тръгваш? Аре... Къде да горе? Ами аре в различни посоки. Аре, не съм така... Мата кирка по-бързо чупи. Кол. За мен. Мане съм. Беги. Ей, шит, мадафака. Ако го направиш на PvP, това меч, знаеш колко много ще ти взима. Да, знам. И аз намерих кол. Аз си го обрах. И съм втори лево. Не, всъщност малко... Аз коя кирка... А, добре. Копам... Как ще спрял клипа, бе? Не, бе. Чудих се с коя кирка копам. Викам, не, копам с Fortune Chim. Падаш по две кол. Или просто съм счупил две купчета. Аз бате тук редстоун на... И аз намерих! На две места! Аз съм вече четвърти левел и тук има бате наш купко. Аз съм трети. Е, какво това не купам свърчен кирката ми пада по две? Да бе, я и при мен вече ти. Може вече да е така бас. Нови апдейт, играем на 1.3.2. Защото не играем на тъпи пререлизови снапшоти. Играем само на фул игри. Или поне аз съм човек, който избира на това игра, защото от мен зави... на мен по принцип зависи на коя версия. Защото, например, 1.3.1 е пререлиз и ми лагише, когато снимам. Е, че каква му е разликата, бе? Пререлиз е недовършена и няма лаг фиксове и тогава лаги хипер жестоко на те, които са по-слаби компютри. В случай аз. Аха. Аз тук намерих Iron Call. На тебе няма... Аз съм вече 8 левел, бате. Аз само редстоун и кол намирам. Его още кол. Аз трябва да си енчантвам опатата. И аз... Не, аз събавя вече съм 8 левел, бате. И събирам още кол. Ма, фака, бронята ми е в агромелт! Не зарежи, бе, ти после ще се вземеш. Хубаво. Аз като нямам броня никъде, какво се опочваш? Само с лема имам някаква керлива броня. Моите не е яка. Ама видя ли, бате, какви са яки уния бутуши, бате, където падаш, нищо не ти взима.
Да, ма нямаш да въброни, защото е същата като моите дете, нали последния епизод се направи. Да, бе, да. Да така, ние знаеш, по доста време ще снимаме, няма да ви се наситим, защото и слева смятаме да го правим още сезони, така че. Точно така. Така че. А при мен да знаете, че най-грандиозната новина е, че скоро наближава грандиозният 300-ен клип. За 300-ен клип той може би ще играе много геймплейове и защо геймплей мога да участвам аз? Не, ще направя оцеляване. Е, стига му отрязва, бате! Не, бе, ще направя оцеляване един час. Ами да, да. Никой не е казал, че те... Никой не е казал дали ще е с тебе или няма да е с тебе. Абе, ще видим. Съм се записал за рендом сървайвал, че съм търпен. Да, бе! 16 човека се записа и ти ма можеш да участваш. Ще участваш, когато се падне. Абе, тука, за това ли стигаме два сезона? Пусни ма без рендъм. Да, бе, да, бе. Не случайно се казва рандом сървайвал. Абе, все едно, бе, пускай. Абе, все едно, не е все едно, важно е. То е важно, важно, аз съм важна личност на живота и така е. А тя е, знаеш колко дърт попая се става. И? Компота да ти отворя? Не, яйце искам да ми вземеш. Ама да не е развалено, защото ще ме мириш. Та ще развалениш, да. Ти ми дай развален, после аз ще оцеля с развален до мат в главата. What? Motherfucker? Аре, пак редстон, вече съм 12 лева. Баси бързо растящи левалак. Ха! Ега, ти думата не ти мислих. Баси бързо... Офседно. Бързо растящи дебилак. Левалак. Не, бе, левалак. Аз помислих дебилак. О, лава. Аз много обичам лавата, между другото. Питайте нас, когато видите, че отгатвам къде е лава. Да. Той е учен. Ето, виждате, пак е отгаднах замкане. Така. О, тук е вода, има на това малко мини равинчка. Ето малко мини равинчка. О, още къл. Че, аз тър се пак задграбил. О, има нещо интересно, аз намерих айрон обаче. Аз вече имам 2 или 3 стака редстоун мати и после ще ги хвърля в лавата. Що сега не ги хвърляш, бе, нали си до лава? Абе, зали бе, сега ще копам, няма сега си. Вай, монстър спауна! Сериозно? Да, за спайдери. Мадафака, what is this shit? Има диск, gunpowder и сейдъл. Нела при мен е бързо. Що е? Абе, ела тук, дето е монстър спанара. Не мога да им помогнеш нещо, ако можеш. Ами, смисъл с кой ти помогна? Е, мога да превърне в експигайнер. Да, бе, само на 500 метра от къщата. Бас смисъла. Е, ми хубаво поне я да оберем бързо това. Хубаво. Ама си ли хубаво стои. Как ми беше ника, бе? Чай. Моя. А, да. Моя хайлича пък, това не знам. Тук сега ще сложа торчове, за да се спавам по-бавно. О, супер, ако ми не равинч. Даже си има безкрайен източник, ела. Какво като ти има безкрайен източник, ебай? Да обираме, няма само аз. Мозги по-бавно. Вярай група, ще ги съберем от това много яка отраст. Това е най-любимото купче с лапи слизови. Тука... Покупаш там отдолу. Ами има лава и редстоун, тук му има диаманти. Няма да има, бе. Къде си виждал ти покрай, XP Gardner? Диаманти си от ли си? Никакви диаманти няма намериш. Аре бас. Ако намериш, ще дадеш 5 лева. В Майнкрафт обаче. Тоест 5 лева ще ми дадеш. Добре, бе, ще ти дам 5 лева.
тук има обсидиан. Ама ако не намериш? А, не, ако не намеря, нещо не си дам. Аха. Аз тогава не остане. Ай, миху, аз ще намеря. Да го чупи ли? Да го чупи ли то? Давай, както искаш. Важно, че аз тук да се... Ба, е, пусна ми експи, бате, 3 лева. Сериозно? Да, бе, щупи го и ме пусна... О, бях 13 лева и сега... О, год. И ресторан. Сега съм 17 лева. А, бе, аре, бе, дай малко на мен, аз съм 6 лева, бе. Ами копай по-жестоко, е, какво само спиш на едно място? Да, твоята кирка, като е 100 по някаква ефикенси 8. Не, ефикенси 4 и unbreaking 3. Да, бе, моята е unbreaking само. Кво искаш? Добре, взимай експито. Виж как ти го давам. Чупай и ти го давам на тебе. Пак се оплаква. Да. Интересно ме колко бързо ще чупи това. Обсидиана. Где да знам, бе? То брат го чупи, като все едно ти чупиш дървото. С ръка обаче. Да. Няма да намериш диаманти. А, няма. Жалко. Няма диаманти. Аре, мани са, бе. Иначе? Йип. Запалите нещо, бе. Не съм то дарила. Аха. Но не бе, то по принцип новия апдейт има нещо ново. А, например, нали лавата пуска, е, изфърчат едни искри. Да. И тези искри вече могат да запават. Ти ли? Да, това не го ли знаеш? No. Този път наистина аз те ударих, ама мина, по принцип може да те запали. О, тука пак кол. Аз съм средство. Аз вече съм 18 лева. Да, да, аз съм 8. О, редстоун, още. Ти кога ще качваш епизод, аз не иска. Аз не иска, тихо смисъл. Не, всъщност сутра, защото днеска трябва да качвам за VG Production. Още кол. Те е фапо, още не са ми качали клипа, който направих преди 2 седмица. Е, вие не знаете ли всички паса? Не. Само хелперите и главници. О, ес, лапи слезури, ха-ха! Моето любимо блокче. Ха-ха, и то... Ако намеря диаманти, ти ми даваш лаписа, пък... Аз ще дам диаманти. Добре, ще ги ползвам само за себе си. Чето имам 31 диаманта, ако так мерям. Откъде ще так? Сериозно са в тебе? Не. Не са умене, у нас са. Добре. Ума гъба, ти тъпе е гравел, почти ма да ти искам. Ми тъпе е гравел. Вижко, тук не мога намеря, 18 левел съм само. Да бе, само, аз съм 10 едва. Еми ти ме търсиш. Давай, не търси, само дед копам постоянно към някакъв изкофял. Аз копам повече. То си личи, който е по-голям левел. Аз това... Ти не искаш да чупиш това експиганера, ме ми пусна от това... Не експиганера, ми това... Спаунера, бате спаунера ми даде 3 левел. А пък на тебе как си по-нисък ще ти даде поне 5. Ти бате се занимаваш там с редстоунник и глупоти. Ми да, защото първо аз още не знаех, че той да, XP. О, да, още номинира Винч. В който има Redstone и Gold. Събирай Gold, защото аз смятам да си правя Golden Set цял. Тъна. Да. Или Iron цял, или Golden, но Redstone. Вече съм 11 лева и половина. Аз съм 18 лева. Не, всъщност почти 19. О, голд. Так му казах, събирай голд, че отчетно ми трябва да есети то спойлитор. Ба се тъпата вода, бе. Стига, бе! Тая вода тук е весела. Имам нов скин, това знаете ли, бъдеще? Човек, обсидиана ми е на пътя през мината, гач простотията. Не ми ще го заобиколя. Няма нищо под него. Виж, бате! И кол, и редстоун едно до друго. Вау!
Да, не прави такива научни експерименти, защото аз съм виждал гол, редстоун, лазури, гол, ти айде на едно място. Е, не баш едното друго, ама като копам едното, след него намирам другото. Аз съм намирал кол, след него редстоун, след него диаманти. И след диамантите лапис. По принцип лапис е покрай диаманти. Те ли? Не ми мисля. Аз, например... Например, аз по принцип откривам повече лапис, отколкото, например, да кажем, айрон или редстоун. Аз, например, в свободния си ворот имам брат над 3 или 5 или 6 така. Аз постоянно почвам някакви нови, защото другия или ме омръзнал или ме... Не знам. Много обичам лапис и зори, много макеф. Всъщност блокчето не ма кефи, лапиши заради блока, ама ма кефи и това другото. Еее, тък му говоря за лапиши и зори то пред мен. Еее! Сворчвам кефи. Чекайте, че само ми пишат някакви. 20 лева съм. Чекайте, печече, само... Ама къде не мога си взема лаписа, защото съм напълнен сред стол. Ха? Хора, ще ти малко само тук да се оправя, че всички ми пишат. Да събрам. Омага копам редстоуна с форчен кирката. Батио, не мога да си оставя никъде нещата. Не, всъщност сега и тук ще фърля доста неща. И тук ще фърля редстоун, кол. Кай, аз съм тук, че те сам пиша човек. О, да, снимам с 60 FPS. Аз снимам с 40. Бак е добре. Ето 40 е супер яко, бак. Аз по принцип снимам с 30 FPS, ама откакто покрай за багера ми кажа да снимам само с... Само с 60 FPS вате от фрапса, само ми ги снима на... What the fuck? За кога? О, човек, нещо стане и снимах с 10 FPS. Снимам супер много. Например, клипа на Saturn Survival, който ми беше 30 и нагоре минути, ми се беше разделил на една част. Ако снимам с 60 FPS. На една част. И то не беше пълна една част, беше... 3 гигабайта. Mm-hmm. Не бе, ти не ми вярваш, ама после ще го покажа. Не бе, вярвам, че бе. Аз защото съм с най-стария фрапс, бат, и той е много хубав. Чай само затворям. Не, стиги! О, малка. Не, стиги! Топъл чай. Още е още голд, бате. Не, топъл чай за вас. Днеска, когато стрелям много голд намерихме. Ти колко голд имаш? 11. Аз имам 19. 30. Добре. 30 голд, бате, и то съм за един епизод. А голд е нещо като... бих казал, че те... бих казал, че джеб много сгрешиха. Според мен трябва да се търгува с селените с голда, а с емерал да си правиш оръжия, такива глупости, те да са равни на тия, които са между диамант и айрон. Ага. Его още голд. И още... Глед! Айрон, голд и над тях лапис. Хм. Шанс. О, и след като изкопах голда ми излезаха редстоун и кол. Хомони е на 500 метра от тука. Аз съм вече 21 левел. Брат, намерих всички купчета, освен диамантите. На едно място. Хм. Изравних ти и това. 22 левел. Какво ще кажеш, какво ще кажеш? Нещо не... За един епизод 22 лева, какво ще кажеш? Ой, лапис. Лаписа не съм разкопал, какво ще кажеш? Чакай.
Его, вече имам стак и 19 и това. Кого и съм 23 лева? Винаги като намеря графил, до него, зад него има Аарон. Аарон? Да, Аарон. Аз по принцип зад графа намирам диаманти. Не много често, ама намирам диаманти. Ами че аз? Съжалявам. О, да, голд. Малко на едно място, защото... Намерих голд и той не е никак малко. Беше ми до него кол. О, до него редстоун. Е, аз ще поставим рекорд. Да, ама моят е много по-голям. Всички купчета, освен диамантите. Бедрок. Бедрока не са брои. Айрон. Още редстоун. Двойна редстоун остава още диамант, остана диаманти сега да намеря. Само диаманти и лапис не се намеря. Да. Още кол! Два пъти редстоун и кол! Брат, знам къде намираме емералди. Къде? На кълбайом. Трябва да сме на Extreme Hills. На кое? На Extreme Hills се намират диаманти, не диаманти, ами емералди. В етки изоставени мини. Теле. Да, и там само се намират емералди, иначе не мога ги намери. Аз га, то съм носим си сина ги е намерил два пъти в пещера. Това е невъзможно, ги е читал. О, изоставя на мина. Това се говори, ви виждам. Човек е гаче световния рекорд, дед поставих, бе. Три пъти кол, два пъти редстоун, веднъж айрон и веднъж голд. Оле, още един монстър спалфана. Чай, аз ще го щупя. Телепортни ма. Телепортни съм сам. Да, гати гадня. Я. О, мадафака. Yes, bitch, motherfucker! Аз го изчупих. Ами! Добре, бе, читни си две бутилки или три. Мен няма, бе. Няма, бе, не ми трябва. Аз съм 18 лево. Аз съм 25. Аз това бъде сега. О, чай! Да вземем релси, да си направим път към мината с релси. Взимай релси. Да, може, ама няма да е този епизод. Знам. О, чек, ти сляпи се намерих лазури точно на къде? Тебе. Точно на тебе и го обрах. Както ти ми взем монстър спаунера. Добре, няма проблем. Айде, взимаме. И ти пропусна колба, само като... Да, то тук до мене сякаш аз не го убирам. Гъни моста. Добре. Те. Те пещери са загадъчни. Нали? Аз ще се на някоя друга сцена. Музичката на Hero Brian, бат. Че знаеш ли, че от... Не знаеш ли, е последният диск? Дит един такъв накъсан се едно. А Mega Survival смятам ли да правим втори сезон? Тип. А както ти казахме, не знаеш он е диск последния, дето е малко... Не, знам, скобата е много такова, много се запечатано. Добре, слушай, ма. Той... Пати, както казвам, сега ще нам... такова за изоставената мина и ще изведнеш... Лапис! Що? Сега редстоун ще за мен, но нисъл. Вземи лаписа, вате. Да, бе, защото аз го видях. И вече твой бил, аха. Да, добре, добре, само ти на други две места има още редстоун. Еми аз го намерих. О, чест! Кое има вътре? Три айрон, едно голд и три пъмпкин сид. Що няма мелон сид? Накрая ще вземем да читнем един мелон сид, само едно вътре. Искам да се изхранвам с диня, пък то не мога да намерим. Нали, но... Но шо? Ба, сега се застава на мина. Виждате, за един епизод намерихме колко монстър спал. Добре, искаш ли спираме епизод? Не! Искам да изровим цялата изостана. А, стана половин час, бе. Кой ми пука?
Аз не ми скомитира толкова голям. Ма го ми пука! Еми хубаво, шуга... аз мога спра. Не, ще го са. Добре, аре сега, само чакай малко. Аз то... Да, аз тук го обрах. Чай да взема още малко рилс. О, тук има много, много такова колко. Абе, ти се застави, не ми не са пълни от труди, бе. Насякъде намирам редстоун или кол, или айрон. Аз съм така. Вече съм 26 левел. Аз съм 20. С нетърпение чакам да стана 30 да се енчанта лопатата за нещо много... Да, аз искам да ми се падне силк толч. Що ти силк толч? Ти знаеш, че нямаме ферма за животни, бе. Ти пукът нямаме. Ми трябва да се направим бас, якото. Насяга ли е кол или... Аз бате тука един чест, че оставих всички глупости. Да, и аз. То там имаше 3 стака кълбълстъл, нали? Да. Да, аз ги оставих. Аз ще убера още рез. Аз тука си взем кол. Колко е? Чай сега. Имам 42 рен, 19 голд, 5 стака редстоун, 2 стака кол, 43 лапис лизури, 1 голд. Добре, дай ми всички си лапис лизури да станем 2 стака лапис и нещо. Но аз имам 43. Ей, там ще го хвърля. Бреде, аз имам стаки... Чай, тука надолу не сме идвали. Аз имам 2 стака и 3. Иска да питам, нали знаеш последния диск, где е един такъв малко нарубен? А тук какво има, бе? Ихо! Да, бе, да, не го знам това. Не го знаеш? Не, бе, не го знам, бе. Убери ли си? Мога ни трябва, после може да направим път към мината. Точно. Ама само дете не знам как да си направим това. Майнкрафтка. Три... Като лодка с лонч сайрон! Така ли? Да. Аз не знаех и за това. Добре, али спира! Аз до сега не съм правил такива глупости с... Аз се направих в един лора от пирамида там, дед намерих, ама ме заскоча. Много го развих. Добре, хай. И това беше от нас. Надявам се епизодът ви харесал. Коментирайте, оценявайте и се кефете и най-важното забавляйте се. Да, чао. Чао.